Здравейте хора, днес играем Life for Speed. Сега ще играем обучение, изпреварване, висока скорост, изспиране, контрол на гъста. Да пробваме висока скорост. Ето завиваме. Толкова ли е? Само с четвърта скорост караме. Я да видиме. Скоростта ми беше по-ниска, защото не можах да играя по-бързо. И сега да опитаме да изпреварим. Мисля, че с този урок няма да се справим, защото не трябва да се блъскам. Не трябва да блъскам колите. Ето ги, те знаят как да карат и завиват без да се хлъзгат. От тук няма да можем да ги стигнем, защото те са яко бързи. Искам този тест просто да го завърша или да го прескоча и да започна на друг. Например, ето аз играя с волан Impact. Ето пускам гъста и то само спира и колата е предна предавка и нали не могат да чак да го играя хубаво. Още съм начинаещ. В описанието ще има и линк за играта. Ето хора. Както виждате, блъскаме се, удряме се навсякъде. Но не можем да караме като хората. Не знам защо така. Трябва да видя в опциите. Какво, че не съм финиширал на време. Прескочи ми теста. Контрол на гъста. Блъснахме се. По-добре да играем на един играч. Няма шофьори. Защо няма шофьор? Ето го. Окей. Писта, гараж. Ниво на умение. Окей. Кар парк. Трябва да направя 3 обиколки. Оу! Ако имах педали, ще да бъде супер яко, защото карам с копчите на волана. Няма да правим обиколки,
просто нещо като дрифт. Отвънка знам как се гледа, но не ми се бъркат сега копчите, защото изкарах кабел на клавиатурата. И пускам видеото с копчите на волана. Тъй като си пусне ръцете, ареде. Ето е нещо, защо не се хлъзга. Ето. Направихме малко дрифтче. Малко дрифтче. Играта е доста забавна, но само той лъзгане на колата не е на добре. Ареде, и тая ли е и тая кола ли е предна предавка? Тоест предно предаване. Сега се сетих. Аз искам да е задно предаване, защото като се натисне спирачката, ръчната да се натисне автоматично и предните гуми да могат да завиват, а предните спирачки да не се натискат изобщо. В описанието дали да има линк. Ще се опитам да потърся онлайн линк за волана. И ако ви хареса волана, да можете да си го купите. И само как се играе с скоростите. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се за мен. Да видим колко лайка ще събереме. И до скоро. Довиждане, хора.